Здравейте, приятели, отново! Аз съм Десислав Янков, вашият любим филмов критик, а днес ще коментираме филма Клети създания. Той ще излезе на 19 януари по българските киносалони. Голяма част от света вече имаше възможност да го види, тъй като вече от няколко месеца така е по фестивали и по различни киносалони по чужбина. Но у нас ще пристигне идната седмица. Междувременно може да се похвали вече с 2 награди Златен глобус. Единият за най-добър филм в жанра мюзикъл и комедия и един за най-добра актриса отново в същия жанр за Ема Стоун. Няма какво повече да си губим времето, нека директно преминем към коментара ми за Клети създания. Филмът Клети създания всъщност е адаптация по Алистър Грей от 1992 година. Историята ни пренася в един фантастичен свят, който горе-долу се развиват събитията около 1900 година. Не че се споменава изрично, просто моята логика е така, защото виждаме бума на хирургията, на откритията в медицината, тъй като голяма част от нашата главна героиня и хората близките й са именно в тази сфера. И най-малкото се виждат доста препратки от други различни филми вече, които сме гледали. За самата книга, за съжаление, все още не съм я прочел, може би това ще стане съвсем скоро, но днес сме тук, за да коментираме Клети създания на големия екран, ще излезе след около седмица. Историята е за една млада жена, за една сравнително млада жена, която се преражда един вид с много младо, чисто съзнание, едва ли не на дете, но в тялото на възрастна жена и тепърва преоткрива света, в който е заобиколена, моралните ценности на хората около нея. В общи линии открива всичко, което има да се открие за един човек, който се ражда в тялото на една около 20-30 годишна жена. Става въпрос за нейното ценностно израстване, за етапите от живота и всъщност дори става въпрос за един много добър и адекватен прочит на феминизма, така че не бързайте да изключите това видео, защото за пръв път използвам може би думата феминизъм в Холивуд, в киното, като нещо положително, с много положителен аспект. И първо ще разберете защо. И нека директно преминем сега към момента, в който аз ще изкажа своето мнение за видеото. Йоргос Лантимос е в режисьорското кресло. Ема Стоун поема щафетата за главната роля. Тя е и основен продуцент на филма. Виждате, тук вече съм ви показал една снимка на Уилям Дефо, един от любимите ми актьори. Той е един от малцината, които така изглежда по доста странен начин. В случая са се постарали гримьорите да го направят още по-гротескен. Тепърво ще си говорим и за цялостното усещане от видяното на голям екран. Но сега съм длъжен първо да караме стъпка по стъпка. Виждаме тук Ема Стоун. За какво и да е реч всъщност? За филма вече чухте синопсиса горе-долу. Тя е една сравнително млада жена с чисто съзнание и тепърва света я започва да я обстрелва със своите морални устои на времето, в което е поставена. Споменах вече, че става въпрос за феминизъм. През последните месеци свикнахме да говорим за феминизма като за нещо отвратително и политическо, когато става въпрос за кино. В случая обаче, феминизмът е използван за движеща сила по възможно най-правилния начин. Какво имам предвид? Когато хванем една подобна политическа тема, обичайно хората, които вярват сляпо в нея, искат да ни я натикат в гърлото и да ни кажат: ето, това са нашите вярвания и вие трябва да вярвате в тях. Това прави Дисни с своето преиздаване на любимите ни анимационни герои. Също направи Дисни, както превзе Марвел. Виждаме там комиксите вече до каква степен са се изродили и феминизмът се е превърнал в лоша дума. Най-малкото оценката на зрителите е такава, защото се вижда колко много бокс-офис провали бяха направени, точно защото политиката заема централна роля. В случая феминизмът е насочен точно така, както трябва да бъде. Авторите на тази творба вярват, че трябва да има равенство между половете. Аз лично също съм от тези хора, но се нямам за феминизъм. Може би защото съвременните феминисти са хора, които са по-скоро фанатици, които смятат, че единия пол трябва да има превес над другия, а всъщност това няма нищо общо. Философията за равенство като цяло трябва да лежи на равните възможности, а не на превъзходството или пък на това да придаваме
качества на хората, които те не притежават. За мен трябва да има едно равенство между всички, между полове, между раси, между вероизповедания и така нататък. Нека всеки прави това, в което е добър. Всеки да има възможност да изразява себе си, да твори, да прави нещата, в които е добър. Така че в този случай с Клети създания много ми допадна, че е зачекната ето тази нотка и започват творците да работят с нея. Много добре се получава, че виждаме една млада жена, която преминава през всички етапи на живота за много по-кратко време, отколкото е реалният свят. Ема Стоун, нейният персонаж, тя едва ли не се появява на този свят като бебе в тялото на възрастна жена. Тя тепърва се учи да говори, тепърва се учи да ходи, тепърва се учи да се храни и тепърва се учи да бъде жена. Впоследствие тя открива своята сексуалност, именно това е може би периода на пубертета, и в по-късен етап от филма тя вече осъзнава, че времето, в което най-голямото предимство на жената е между краката, вече спира да бъде това и става това, което е между ушите. Един от героите, който участва в филма, точно в прав текст си казва това, че тя, няма да правя спойлери тук в случая, но е много важно да го отбележим това, за да ме разберете правилно за феминистката нотка. Тя е минала през всичко, което нашата главна героиня, но в реални времеви диапазони. Идва един момент, в който тя разбира, че трябва да се грижи и за мозъка си, и това едва ли не светва, образно казано, лампата в главата на Ема Стоун, на персонажа, който тя играе, и си казва, аз в света има много повече от това. Аз не мога да експлоатирам само тялото си, трябва да експлоатирам и духа си, за да бъда пълноценен човек. А не е ли това, за което всички се борим? Това би трябвало всъщност да е целта на всички ни, да експлоатираме даденостите ни от природата, да работят за нас и да може да изживеем един пълноценен живот. Да сме видяли всичко от него, и хубаво, и лошо, но накрая да сме удовлетворени от изживяното. Този герой, който виждаме тук, макар и с феминистка насоченост, прави точно това, което всеки един човек трябва да прави за собствения си живот. Прекрасно. Влюбен съм точно в такива филми. Много обичам философските филми, в които се засягат подобни важни теми, независимо от коя част, кой период от историята ни е засегнат. Човекът винаги се е борил за това, да се развива, без да пречи на околните. Или поне това е било момента, в който сме се цивилизовали. Преди това, когато сме си били наравно с животните, не е имало такова значение. Но сега, в цивилизования свят, всеки трябва да развива собствения си потенциал. Прекрасно е, че виждаме нещо подобно от Клети създания. Докато гледах филма, през цялото време нямаше как да не си мисля за това на какво ми наподобява. Къде съм гледал вече тези неща, които виждам. Вече ви споменах, може би, за Хирурга, който е един филм насочен специално в науката в началото на миналия век, в медицината в началото на миналия век. Има доста моменти, в които тук виждаме препратките, но по-скоро, така, ако мога да резюмирам всички мисли, които ми минаха през главата, докато гледам филма и след като излязох от киносалона, представих си, че автора за произведението е късният Ван Гог, само че не е в случая художник, а е писател. Опитва се да ни пресъздаде, да ни преразкаже по-скоро историята за Франкенщайн, да го превърне в жена, да използва съвременното падане на ограниченията за сексуалността и да ни представи как всъщност вижда съвременната жена, която не иска да просперира върху гърба на другите, а иска да използва изцяло собствения си потенциал и да разчупва нормите и стигмата, които са поставени върху нейния образ, върху нейния вид, върху нейното съществуване. Тя не е толкова в случая толкова жена, колкото е човек. А човекът е тези всички, които сме ние, и мъже, и жени, и деца, и възрастни и така нататък, които реализираме своя потенциал и превръщаме света в едно съвременно, модерно място, което да е подходящо за живот за всички. Малко съм изненадан, че хората поставят Клети създания в жанра мюзикъл и комедия. Ще ви кажа защо.
Комични моменти имат доста. Мюзикъл не толкова, музиката да, използва се доста на моменти адекватно, но музиката в случая не е на преден план за случващото се на екрана. Комичните моменти, както казахме, ги има, но тук в основата е драмата за мен. Драматично е представено, или по-скоро гротескно е представено нашият свят, в който живеем. Представен нашият свят, в който живеем, за да си видим проблемите в огледалото. В случая проблемите какви са? Ние обичаме да репресираме хората, обичаме да ги караме да се държат така, както ние смятаме за нормално. Обичаме да им налагаме мнението си. И в случая с Клети създания се вижда точно това, че не можем да вменим на околните нашите морални ценности и нашият начин на живота. Трябва да залагаме на себе си, трябва да вярваме повече в себе си, трябва да променяме света и да го правим по собствен образ и подобие, без да вредим на околните. Мисля, че това е дълбокият смисъл на Клети създания, именно да ни научи, че всеки може да бъде най-добрата своя версия, без непременно да вредим на останалите. Мисля, че ако може всеки един човек да седне и да се замисли накрая на видяното, както аз в момента сторих и съм сигурен, че с дни ще разсъждавам върху този филм, всеки да достигне до някакъв свой извод за себе си. Аз виждам в себе си един човек, който вярва, че може да променя света към по-хубаво и подобни заглавия като Клети създания ми дават още по-голяма вяра, че съм на правилния път. Съвсем заслужен Златен глобус, както за най-добър филм в жанра си, така и за главна женска роля. Ема Стоун е една феноменална актриса и това го знаем от известно време до сега. Тя има вече и Оскар за своите предходни задачи, но в случая с Клети създания тя играе ролята на живота си. Смело мога да го кажа, фантастична роля, сякаш целият персонаж е направен специално за нея, специално за нейните качества. Да, в началните етапи на филма изглежда малко инфантилна и едва ли не ролята, която играе, може да я изиграе всяка една актриса, но с времето тя до такава степен надгражда над образа си, че превръща цялото това нещо в едно цяло. Ето там е истинската магия на добрите актьори, уважаеми зрители, защото добрият актьор успява да ни представи в кратък период от време, съгласете, че продължителността на един филм дори да е 4 часа, това пак е доста кратък период от време. Има сериали, които продължават с 8, 10, 12 сезона и така нататък и нямат тази дълбочина на своите персонажи, на какъвто случай имаме с образа на Ема Стоун. Така че, адмирации за нея, феноменална актриса, макар Оскарите да са изгубили своята харизма през годините, аз съм сигурен, че тя този път ще спечели и тази награда, но Златният глобус в момента е доста по-адекватна церемония в моите очи и съм напълно съгласен, че тя заслужава това си признание. Ето, че дойде време и да кажа своето мнение, финалната ми оценка за филма. Клети създания е несъмнено един от най-добрите филми не само за годината, но и за изминалото десетилетие. Със сигурност филма ще остане в историята. Дори така с времето аз съм сигурен, че ще продължи да получава все по-високи оценки, все по-голямо признание и широко. Както сами вече виждате в IMDb, той споменах по-рано, че се разпространява по света от последните няколко месеца. Вече има 22 000 оценки, средната от тях е 8,5, а моята оценка за филма е максималното 10. Тук искам да кажа нещо, защото през последните месеци мнозина ме критикуваха, че съм хейтър, който просто е тук за да оплюва всичко и всеки. Не. Аз се опитвам да бъда обективен и ето дойде за щастие момента, в който мога да кажа, че изгледах един фантастичен филм, продължен на 2 часа и 20 минути, 2 часа и 21 минути, ако трябва да съм точен. Клети създания със сигурност попадат в моя списък с най-хубавите филми, които съм гледал. Заедно с Опенхаймер съвсем заслужено обират овациите през последните 12 месеца. Адмирации за създателите, адмирации за всички, които са участвали в него и съм сигурен, че на мнозинството от вас този филм ще им хареса много и ви призовавам на 19 януари да се запътите всички към киносалоните, защото няма да останете разочаровани. Държа да подчертая, че филма не е за всеки, има доста голота, има доста груби моменти, има цинизъм и така нататък, така че не водете децата си с вас. Аз съм сигурен, че и колегите от Националния филмов център ще сложат нужното ограничение от 16 години минимум, така че филмът ще се хареса много.
за правилната аудитория. Със сигурност ще има и такива, които няма да им допадне много, но ако имате правилната настройка, това е нещо за вас. 19 януари, Клети създания по българските киносалони. Моята оценка за него е максимална. 10 от 10.